Цар Борис III. Владетелят, който управлява България в най-опасните времена. Роден през 1894 година в София, син на цар Фердинанд I и княгиня Мария Луиза. От малък е подготвен за своята историческа роля. През 1918 година, едва на 24 години, се възкачва на българския престол. След поражението в Първата световна война, България е в тежка криза. Но Борис III успява да върне Южна Добруджа по мирен път през 1940 година. Затова народът го нарича обединител. Управлява с мъдрост и дипломация от Софийския дворец. Връщането на Златна Добруджа е връх в неговата дипломатическа кариера. По време на Втората световна война България е съюзник на Германия. Но Борис III отказва да изпрати български войски на източния фронт. Неговите думи пред бойните знамена остават в историята. Българското воинство е служило и служи на родината, из които то създаде безсмъртни подвизи и легендарни епопеи. От своите бойни знамена, скромните, но велики по дух български войни изпълниха верно и самоотвержено върховният си дълг към Отечеството. Остава обичан заради своята скромност и човечност, а близо 50 000 български евреи остават в пределите на страната. Непосредствено след срещата си с Хитлер, царят се завръща в България. Неговата внезапна смърт на 28 август 1943 година потапя страната в дълбока скръб. И до днес обстоятелствата около смъртта му остават загадка. Цар Борис III, един от най-значимите владетели в съвременната история. За да не забравим героите на България, последвайте ни.